се моля аз на Бога, всеки ден ме мъчи тази тревога. Чува ли ме някой въобще отгоре, или думите ми потъват в дълбокото море? Моля се ангел да прати на земята, който да оправи поне малко нещата, поне да върне малкото надежда и душите ни с малко любов да зарежда. Страх ме навън да изляза, щом погледна какво е, сърцето ме срязва. Как е възможно такива прекрасни дечица да стоят по дъжда и да се молят за жълтица, и душите измамени, които притежавам, закупваме мамим, от истинското бягаме. Как беше преди, какво стана, как е сега, дори не ми се мисли как ще бъде след това. И аз искам да избягам от тук, аз искам да се махна от тук, аз искам далече от тук, далече от тук, далече от тук. Да се махна от всичкия този боклук, там където няма светлина и звук. Не, аз просто бях до тук, махам се от тук, далече от тук. Как да издържам повече така, като всичко, което имах потъна в плата. Но кого му пука на никой сега, защото всички са се ослали на греха. Преди не беше така, играех си с теб за бука. Сега ми спотиш и ме питаш за стока. И нашите живееха в разбирателство, сега и те се съмняват за тяхното съжителство. Не знам просто какво да кажа, и ето пак някой ме пита колко е грамажа. Първете на майната си писна ми вече, аз от тия неща сега съм далече. Толкова много неща преживях и толкова много време пропилях, но подя